Давай, пропуши малко. Абе, дидо, нещо го изгасих и сега не ще я запали, не знам що те. Нещо специално трябва ли? Не ще да върти даже. Я да видим. Добре. Първи офроуд тест, офроуд каране с истински офроуд мотор. Това тук е KTM SXF 350 2011-12 година модела. Сега проблема е, че трябваше да отида там. Може би ще мина е така и ще се върна насам. Добре. Първа мисия успешна. А сега видим дали ще мога да тръгна нагоре. Добре. Майко мила. Ага. Улица. Как карат тук тия хора? Това е ненормално. Аз не знам дали ще мога да се кача по това бър. Оле, майко. Oh, brother, this guy stinks! Не! Добре, добре. Иска повече газ тази история явно. Никога не съм карал офроуд, както може да се усетите вече. Никога не съм карал кросов мотор. Първото впечатление е, че пътят бута наляво надясно навсякъде, просто играя по цялата пътечка. Нищо общо с поведението на един мотор на шосето, буквално. Нямам идея, човек, никога не съм гледал и не съм чел как трябва да карам офроуд. Единственото, което мога да направя, да съм отпуснат на мотора и да се опитам да не падна. Самия мотор вибрира много, както всички кросови мотори и ендуро мотори. Всяко, което е карал, знае, нали? Това са очевидни работи. Съжалявам, че не говоря много, ама действително се изисква бая концентрация от мене в момента. Никой не съм минал от тука. Дори не знам къде отивам в момента. И това е лек терен сега. За мен е много трудно, ама за повечето от вас съм сигурен, че това е просто детска играчка. За тия дет карате кросови мотори и ендурота. Карам от, не знам, 15 минути макс. Дали има толкова и газа ми. Ме боли от всякъде, защото не съм изправен на седалката, защото не съм сигурен, че ще се справя. Усещам всяка една неравност, всяка една вибрация. Ева си майката. Ха! Как се катериме и не спира. Опа! Се поизправя малко. Добре. Тук предполагам, че съм насам. Нямам никаква идея. Може би не съм насам. Сега как ще излезе от тук? Не ми стигат краката до земята. Нема, мога го избутам. Бъй, попропуши малко. А, добре. Излезнах от там. Сега да видим.
тук може би. На къде трябва да караме, брат? Тук няма на къде да се кара. Добре, първото спускане. Ай, не първото, ама по-така истинско спускане. Без газ на задна спирачка съм. Защото съм бълък. Ай, кой изморих се, батко. Действително се задъхах, ебати мъката. Ба, напълкаха ми се ръцете, човек. Ебати къв. Признавам си, не съм по горите, не ми е особено интересно, но наистина е забавно. Мотора загря, прегря може би, съжалявам, дидо, не беше нарочно. Баланса на мотора е много интересен, защото постоянно трябва да се местиш наляво, надясно му контрираш поднасянията. Не е много като на уличния мотор. Даже изобщо. Това беше тая кава, брато. Постоянно ми се удрят някакви клони в краката. Затова е хубаво да не си с кецове, а да си с бутуши, като караш ендуро. Мотокрос също. Клони, батко, навсякъде. По-големи клони навсякъде. Няма проблем. Минаваш. Мотор е способен. Нямаше, трябваше да залегна. Ебати кеф. Много се изморявам тук, наистина. Това е човек. Нищо общо също с едното каране. Защо насякъде има паднали клони? Не са проблем. Това че сме тук надолу. Защо няма табели, бе? А? Защо няма табели? Мали... Това стръмно на уй ли е? Ау, ау, ау. Шит, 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 шит. Шит. Дабл трипл шит, квадрипл шит, фак. А! Ау, ау, ау. О, повече в гората без бутуши не влизам. Майка му деба, това малко ме сплаши. Такова голямо стръмно спускане. И не можах. Спредницата я спирам, обаче тя се хлъзга. Пускам я, тя краката е във въздуха, защото ме страх, че ще падна. Трябваше да натискам задната спирачка. Добре, не ме ударя никой клон. Гъста е доста рязка на този мотор, което е нормално, защото е мотокрос. Наистина няма много коментари, защото коментар е опа, о, шит, о, фък. И тук се опитвам да не се прибия. Това е целият коментар, човек. Не мога да дам много обективно мнение за мотора, освен че грее. Седалката е още по-твърда от KTM SNC 690-то. Стойката е справена. Има 5 скорости този мотор, един цилиндър, 350 кубика, около 40 коня, 21 инча гума отпред, 19 отзад с хубави оффроуд гуми, които го правят цялото това нещо възможно, защото иначе... Изял коните. Защото иначе са шосейни гуми, тук ще закъсаш веднага, човек, не мога да обаш. И е изключително изморително това нещо, много изтощава. Сигурно карам около половин час в момента и съм много, много изморен. Сега, по-големият проблем, който подозирам, че ще се сблъскам с него след малко, е да се загубя.
силно се надявам да не се загуба. Ако не нещо, поне знам да карам надолу. Другото хубаво нещо е, че почвата тук чакъл, не чакъл, ами кълта е суха, реално пръста е суха. Защото ако беше мокро, щеше е много трудно за каране. Поне за мен, де. То сега ми е трудно. Какво става, ако е мокро? Бързо се свиква като цяло, като свикнеш, че моторът ти постоянно мърда и шава наляво. И като има някаква неравност в пътя, като примерно е тоя улия тук, оп, трябва да очакваш задницата ти да поднесе и да тръгне натам. И трябва много се местиш отгоре с тялото, за да го контрираш това нещо и да го балансираш. Сега, че е хубаво, от тук се качих. Добре, или не, не се качих от тук. Просто това е каманаци път. Поне съм надолу към селото. Сега тук не знам на... Фак! На полусъединител ли са слиза? Не са ли слиза на полусъединител? Как да слизам? Нямам идея, човек. Никога не съм карал оф-роуд, нямам никаква представа какво се случва. Признавам си. Крака отзад държи спирачката през цялото време, предната му е страх да я натисна, защото да не ми хлъзне предницата. Добре. Следим контура на терена, балансираме, каунтър стир, т.е. каунтър баланс. И сме окей. До тук е добре. Сега следва една много неприятна за мен част. Трябва да мина през локвичката и ще се измокра целя. Проблема е, че съм с грешните дрехи. Нямам бутуши, нямам нищо. И ще се намокра. Не се намокрих. О! Обетованата земя, тук има асфалт. А, да. Еми, прибираме се. Оцелях. Не умрях. Сега на асфалта нямам отдавам много газ, защото отзад задната гума е мека. И е оф-роуд гума и не искам да я съсипвам, че е нова. Да, определено разбирам защо тия машини трябва да са леки. Защото тоя машин, да. Тоя мотор е 150 кг сигурно. 105 кг. И е изключително лек, дори с тия големи гуми, които не искат да сменят посоката. Много реагира бързо на всякакви импути, които може да имаш. И е перфектна платформа за супермото. Нали, може би не 350, защото е само малко конете за асфалта, но като лека машина, гарантирам, че в супермото вариант това ще е най-забавният мотор, който мога да караш, сигурен съм. Ще ми се да пробвам един такъв. Така че ако някой покрай София се чувства, че иска да ми предостави един такъв за ревю, ще съм му безкрайно благодарен. И това ще е видеото за днеска. Съжалявам, че нямаше много коментари, ама съм прекалено голям аматьор в оф-роуда. Това е първия кросов мотор, първото оф-роуд каране под каквато и да е форма. И бях прекалено заед да не умра, съжалявам. Или да не се прибие да щупа мотора поне. Ще се радвам да ви видя в следващото видео. А чао!